Добре, де като нямаше чакали, баща ми като помагаше за дъските широк поле, като направиха дъските, той дойде да помага. След комунизмата. Ама, там 15 овце изядоха на върха. След комунизма беше това. Няма значение. Имаше пак. Има голямо значение, как да няма значение. Комунизмата нямаше, вълци чакали, нищо нямаше. Добре, тие овце какво изяде там тогава? След комунизмата, разправям ти пък. Не да знам. Кога беше това? След комунизмата. Може някъде са ги докарали, ги донесли. Не, комунизмата нямаше такова нещо. Вълци чакали, нямаше. След комунизма някой може да ги домъкнал чужбини или да ги знам откъде са дошли. Не, след комунизмата, да, след комунизмата появиха много. Преди 6 години нямаше чакали тук. За 6 години биш там всякъде чакали. За 6 години. Чакали, вълци. Ти си хора, бе. Един вълк от Репаха. Те може са били в другата част на Родопите. Не знаеш къде. Добре, разкарват ли се? Е толкова голяма, че... Ние сме преди 6 години сме чули, нали, тук Наневица. Не знам дали го знаете. Не сме ходили до там, а... Наневица, там, не знам как се казва там, български ли, турски ли, това Наневица. Българското име, Наневица, я. Както да е, Наневица съм чул, че имали, нали, чакали, макали, ама при нас нямаше. На сайки тук са напълно. Сега, помни тук с чакали стана. Вечер на време да видиш. Вият. Вият. Хорат, бе, те си обикалят, бе. Да, вълците отгоре... Те си търсят, бе, като такова реално. Вълците отгоре високото. Такава правят. В миналата година сега с козите среща, тук на... Дето се виждат зеленото там, дето такова. Аз по-нагоре, те са долу 100 метра, бе. Не можеш да виждаш дали взимат, дали не взимат. 2 вълка отдолу появи там, има скали. Так, пана едно яре, изчезва. Аз викам, и другия фанал. Вече така гледам 2 ярета. Те едно яре не могат да ядат, ама... Ядат ли? Зависи, колко си. Колко се едно яре. Те на бутници, бе, не знаеш. Те като са родители, някой път гонят. И после правят нови бутници. Те колко раждат според тебе? Да ги знам колко. 1, 2. Повече. Повече ли са на година? Колко? Яп мая? Оно. Ето го гледам аз. Те да убият женските, мъжките нищо. Пак ще направят. Гладно не може да остане. Те се размножават, бе. Сам ни в България са топим. Пържолата, всичко, като взимаме заплата, мъжа ви каже, хайде. Той тогава имаше еленско, сега не мога да намериш еленско, аз не знам. Сега браконерите тук убиват, там продават сигурно. Такива места. Не бе, това пред да се раждат децата. Там стопански двор имат. Който иска женско колет. Аз съм ял на време, като дете, и аз като дете си спомням, че съм ял еленско, но от години не съм ял еленско. В Димитровския магазин, тук Хаско, не съм виждал някой да продава еленско. Фантастично е. Не, той е хубаво месото, аз съм ял, обаче просто е, че човек не знае откъде си купи еленско. Тогава там имаше. Защото сега толкова мошенници имат, че точно може пилешко да продаде за еленско. От 5 години съм тук, оттам като има хора, винаги питам. Аз бях викам Стар Загора, не Стар Загора, точно Плоско могила. Има ли още към Елени? Не гледат сега. Развалиха се. Виждаш ли някъде да пише, примерно, козешка месо? Никъде няма. Опашката режат, това е като общия месо. Общия месо карат. Това е пак коза месо. Добре, дека ти е коза, какво има значение? Или е овца, или е коза. Козата, майка и тя беше диабетичка. На нея даваха коза, ние имахме 100 овце, баща ми продаваше едно, за да купи на майка коза или ярета. Не даваше доктора. А пък аз само от телета я. Това опашката по-голяма от него.
Пораснала. 7 вида диабетици има. Обаче на никого не дават свинско. Свинското е много мазно. Кой подял ли ти? Боже. Какво? Не, чета. За дъжд не приказват ли бе, момчета? Няма. От 5 месеца дъжд нямаме. Всичко изсъхна. Всичко изсъхна и дървчета отидоха вече. Хората развали и времето се разваля вече. Господа наказва горе. Не. Не виждаш.